започна с леко банална фраза, камъкът си тежи на мястото. Защото когато сме далече от дома е най-тежко. Аз разбирам много добре това чувство, защото съм пряк свидетел на случващото се. От няколко месеца в дома на семейството ми живее братовчетка ми от Украина, която успя да се измъкне от войната, от целия хаос, който се случва. Още като я срещнахме от летището в София, тя от толкова силното чувство, което я беше завладяло, тя плачеше, защото най-накрая беше стъпила на мирна и безопасна земя. Трудно е да се преобщиш в България, особено ако си беженец. За съжаление, дори тук хората са силно разделени между двете враждуващи страни. И това го прави трудно човек да се постави на мястото на другия. В България живеят много етноси, но проблемът с новите бежанци е това, че парчето от тортата са вече раздадени и някой трябва да дели, за да помогне на другите, само че това парче е малко, а червоугодничеството е голямо, за съжаление. Всяко начало е трудно и както и при нея, това беше едно ново изпитание, което разбира се с нашата помощ от близките, тя успя малко по малко да навлезне в българското общество и въобще в българската култура. Погледнато в исторически план, България и Русия, като двама братя извървяват път на възходи и падения, ръка за ръка. В днешно време обаче, отношенията са толкова оттегнати, че двамата братя не върват един до друг. Аз лично мога да се представя като човек раздвоен между двете държави. За баща си мога да кажа, че той е представител на типично за руснаците стереотипи. Той е предпочел алкохола и временното удоволствие пред семейството и топлината на семейното огнище. Въпреки всичко, кръвта е кръв и ние сме семейство. Аз знам, че не съм единствен пример. Познавам и други хора в България, които са ефектирани от случващото се и не успяват да се срещнат с семействата или близките си от Русия. Най-вероятно, моята болка едва ли може да бъде сравнявана с тази на украинците, но в крайна сметка войната засяга и двете страни. Както в едно семейство, разбира се, е нормално да има гъвки, така мисля, че политиците в днешно време разпават това напрежение между народите на една територия. Като турчин, който цял живот е живял в България, не съм срещал пряка форма на дискриминация, но забелязвам, че миналото ни поставя една невидима граница, която все още е там. За разлика от отношенията с Русия, където в миналото отношенията са били топли, а сега са студени, с Турция в момента е точно обратното. Българи и турци съжителстват безпроблемно. Двете култури почти се преплитат. В България представителите на различните етноси живеят врата до врата, въпреки че имат възможността да отидат в държава, в която икономиката и политиката е по-добре развита. България е бедна страна и много хора са под прага на бедността, но тук култури с тежки минало и още по-тежко настояще се събират и забравят за играта с карти на големите лидери и най-важното живеят като човеци.